Така, последните 2 години в Instagram Close Friend качвах нещо наречено Journey Updates, което проследява моето сваляне на килограми от 135 до под 100. Това вече свърши, защото бях 99 кг и казах, че го приключвам в Instagram, искам да го преместя в YouTube, защото го виждам като нещо много голямо, с много потенциал, което може да мотивира много хора. Но плановете ми трябваше малко да почакат, понеже стана един доста лош инцидент и трябваше да не ходя на фитнес 3 месеца. То все още не трябва да ходя до другата седмица. Правя това видео, за да кажа, че от другата седмица, като почна да ходя на фитнес, ще заснемам всичко, което мога и това ще го нарека Recovery Update. Виждам го като един ново начало за фитнеса, където мога да поправя всички грешки, които съм направил в фитнеса. И се надявам наистина да стане така. Надявам се да е интересно, надявам се наистина да ви хареса и да го следите. Най-вече се надявам наистина да ви мотивира. И това е от другата седмица. Почвам да снимам. Мисля да го качвам седмично. Ще се опитам да го качвам седмично. Нещо от сорта на всеки понеделник. Така да снимам една седмица и да правя на един клип. Най-интересното от самата седмица, какво се е случило. И така.